Това беше героят на деня, който спаси едно гълъбче, което беше болно и не можеше да лети. Обясни как точно го спаси. Ами, честно казано, това го научих от моето село, в което дядо ми беше взел гълъбчета и не спира да ги отглежда и все малките аз ги уча да летят. Като ги взимам и ги хвърлям към покрива и те така успяват да се научат. Добре. Дани, тази постъпка геройска ли беше според теб? Да. Ето това беше мястото, което Дани го спаси. Покажем къде се намираше точно мястото, където беше гълъб. Ето това място е геройско. Върху точно ето тази сграда Дани качи гълъбчето. Първоначално гълъбчето беше самотно и беше ето тук. Следвайте героят на денят. Ето тук беше гълъбчето, се скидаше. Но Даниел му помогна, като го вдигна. Това бяха новините. Довиждане!